го направо, коментарът ти без значение за срещата. Мерси, според мен се получи един интересен матч. Доста изнервен накрая. Мисля, че не заслужено победихме. Дори можеше с по-полно резултат. От своята игра доволен ли си? И до някъде. До някъде съм доволен. Мисля, че говорим доста по-добре и особено и аз. Но накрая доста умората ни налегна и времето особено беше доста тежко, което включваме вече много. ЦСКА ви стана вече полуабонат през този полусезон. Ти как чувстваш играта си срещу този отбор? Не, аз всеки един добой игра колкото мога на ръба на възможността си. ЦСКА е голям разлика, който мисля, че всеки един футболист се доказва постоянно срещу ЦСКА и Левски примерно. Мисля, че всички играха не е добре. Добро ниво. Честито. Песно.